там мигла, как ще го такош? Я бе, много не списка. Има краща е душ, бе, братче. Не е душ. Затворена душа. Я бе. Ето я спря, иглата. Давай. Своята въздух имаш? Дай, първо. Нали ще можеш да го опреш? А? Отпред не си вкарал. Чакай. Иво! Да, ще мога. Тигре, я говори. Бро. Никак. За бедиста. Това да не е горе, бе. Долу ли трябва, бе? Въобще не те чувам. Во. Му мръдни на кръста това, де. Това да не е горе, бе. Буксата. Или е долу. Не бе, долу си. Ами що не ще това? Чува се сега. Някъде има прекъснат кабел. Може така от контакти да не е. Може да? Не. Леле, избръзнах камерата. Тигре, ти чуваш ли, бе? Чувам те идеално. Енергията. Чакай. Контрата, нали знаеш как се прави? Готовка машина. Е бил майката, бегай, пази се. Бързано.